Летописи, 11 глава. Тогава всички израиляни се събраха при Давид в Хеврон и казаха: Ето, ние сме твоя кост и твоя плът. И по-рано, докато Саул царуваше, ти беше който извеждаше и въвеждаше Израил, и на тебе Господ, твоя Бог, каза: Ти ще пасеш народа ми Израил, и ти ще бъдеш владетел над народа ми Израил. И така всички Израилеви старейшини дойдоха при царя в Хеврон, и Давид сключи завет с тях пред Господа в Хеврон. И те помазаха Давид за цар над Израил, според Господното слово, чрез Самуил. Тогава Давид и целият Израил отидоха в Ерусалим, който бе Евус, където живееха евусците, жители на онази земя. А жителите на Евус рекоха на Давид: Няма да влезеш тук. Обаче Давид превзе крепостта Сион, това е Давидовият град, и каза Давид: Който пръв удари евусците, той ще бъде военачалник и вожд. И Йоав, Саруиния син, се качи пръв и стана военачалник. Тогава Давид се засели в крепостта, затова тя се нарече Давидов град. И той съгради града около връст, от мило наоколо, а Йоав поправи останалата част от града. И Давид преуспяваше и ставаше по-велик, защото Господ на силите бе с него. А ето началниците на силните мъже, които имаше Давид, които заедно с целият Израил се подвизаваха с него за царството му, за да го направят цар според Господното слово относно Израил. И ето списъка на силните мъже, които имаше Давид. Ясовеам, Ахмовия син, главен военачалник. Той като вдигна копието си против 300 души неприятели, уби ги в едно сражение. И след него бе Ахохиецът Елиазар, Тодовият син, който бе един от тримата силни мъже. Той бе с Давид в Фас-Дамим, когато филистимците се събраха за бой там, където имаше частица земя, пълна с ечемик. И когато войните побягнаха пред филистимците, те застанаха сред нивата и я защитаваха и поразиха филистимците, и Господ извърши голямо избавление. Трима от 30-те военачалници слязоха до скалата при Давид в Адуламската пещера, а филистимският стан бе разположен в Рафаимската долина. И както беше Давид тогава в укрепено място, а филистимският гарнизон бе в това време в Битлеем, Давид, пожелавайки вода, рече: Кой би ми дал да пия вода от Витлеемския кладенец, който е при портата? То тези трима пробиха филистимският стан и наляха вода от Витлеемския кладенец, който е при портата, и като взеха донесоха на Давид. Но Давид отказа да я пие, а я възля пред Господа, като рече: Да не ми даде Бог да сторя това, да пия ли кръвта на тези мъже, които изложиха живота си на опасност, защото с опасност за живота си я донесоха. Затова отказа да я пие. Това сториха тези трима силни мъже. И Йоавовият брат Ависей беше главен между тримата, защото той, като вдигна копието си против 300 души неприятели, ги уби и придоби име между тримата. От тримата той беше най-славен и им беше началник, макар да не се равняваше на първите трима. Веная, Юдаевият син, беше храбър воин от Кавсеил, който извърши велики подвизи. Повали двамата синове на Ариил от Муав. Той също слезе и уби лъв в един ров през снежен ден. Повали един египтянин, мъж с голям ръст, 5 лакти висок. В ръката на египтянина имаше копие, като кръсно на такач. А Веная тръгна след него със тояга и като грабна копието от ръката на египтянина, уби го със собственото му копие. Такива бяха подвизите на Веная, Юдаевият син, и той придоби име като тримата силни мъже. Ето той стана по-славен от 30-те, но не се числеше между тримата. И Давид го постави над телохранителите си. Силните мъже сред войните бяха Асаил, Йоавовият брат, Елханан, син на Додо от Виклеем, Самот, Арорецът, Хелис, Филоницът, Ира, син на Тикоеца, Екис, Авезер,
Анатотинецът, Сивехай, Косатицът, Илай, Ахохиецът, Марай, Нетофатицът, Хелет, син на Нетофатица Ваана, Итай, син на Рибай, от Гавая Бениаминова, Веная, Пиротонецът, Ури, от долината Гааш, Авиил, Арбатицът, Азмавет, Вирумицът, Елиава, Шалбоницът, синовете на Асим, Гизоница, Йонатан, син на Сагей, Арареца, Ахиям, син на Сахар, Арареца, Елифал, Уровият син, Ефер, Мехиратицът, Ахия, Филонецът, Исро, Кармилицът, Нарай, син на Есвей, Йоил, Натанов, брат, Мивар, Аргиев син, Селек, Амоницът, Нахарай, Беротецът, уръженосец на Йоав, Саруиния син, Ира, Етерецът, Гарив, Етерецът, Урия, Хетът, Зават, Алаев син, Адина, син на Сиза Рувимица, който беше началник на Рувимците, и 30 души с него, Анан, син на Маха, Йосафат, Митницът, Озия, Аштаротицът, Сама и Ию, синове на Хотам, Роереца, Едия Ел, син на Симри, брат му Йоха Тисицът, Елию, Маавецът, Еривай и Йосавая, Илиамови синове, Етема, Моавицът, Елию, Овид и Ясиил от Месовая.